Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването на телевизия Шумен тази седмица. Темите днес са първо при нас на гости. Той вече е тук, господин Красимир Колев, началник на районната служба пожарна безопасност и защита на населението в Шумен. Здравейте, господин Колев! Здравейте на вас, на вашите зрители! След разговора с господин Колев, преди да започнем така да ви представя след това какво ще видите, във втората част на предаването две актриси от Шуменския театър, Стефани Лечева и Миглена Стоева. Както може би знаете, днес е Международният ден на театъра. Празнува се от 62-а година до сега. По този повод две от доста известните лица на Шуменския театър ще ни гостуват, но това във втората част на предаването. Сега почваме с господин Колев. Тук пожарна, като се каже, се разбира пожар. Нали, всички така първо им изниква като асоциация, но напоследък, последните месеци, вашата работа не е, сякаш не е толкова към пожарите, а към отводняванията. И това е темата, за която сме ви поканили. Кажете, защо се случва така, че пожарникарите в момента се занимават повече с отводняване на мази? Ние се занимаваме с много широк кръг дейности. Това, че името е, нали, останало говоримо пожарна, не значи, че се занимаваме само с гасение на пожари. Ние извършваме много аварийно-спасителни дейности, които като частност е и отводняването на домовете на хората. Общо взето, след обединяването ни с Агенция гражданска защита, дойдоха и някои допълнителни функции, които изпълняваме, така че нашата дейност е една широко обхватна дейност по защита на населението от бедствия, аварии, катастрофи, пожари, наводнения и всичко, което може да си помислите. И заради това наводненията са прехвърлени на вас и в момента ваши служители обхващат тези случаи? Наводненията винаги са били при нас и винаги сме действали при наводнение, винаги сме отводнявали и сме защитавали жилищата и домовете на гражданите. Просто в последно време, миналата година и началото на тази година, се случи така, че паднаха огромно количество валежи на територията на Република България и в някои участъци от територията, предвид това, че през територията на областите преминават пълноводни реки, други територии на областите пък са повече равнинни и се получиха такива големи наводнения, които ги гледахме по телевизията, а пък ние участвахме в ликвидирането на последствията на някои от тях. Бяхме в Добрич, помагахме на колегите и на хората, бяхме в Албена, бяхме в Аспарухово, във Варна, последно бяхме в село Веселиново, Ямболско, там с помпената станция. А и там също ходихте, да, при последните наводнения. Да, десетина дена имаше наши екипи там, които да пазят селото от наводнение. Тоест, нашата помпена станция с още няколко помпи поддържахме ниско ниво на разлива на река Тунджа. Какво беше положението реално там? Гледахме всички по новините какво се случва, но от първа ръка какво може да се каже там? Ами, как беше? Много вода. Страшно много вода, която река Тунджа е излязла от коритото си и заливаше всичко, което е покрай нея. Тоест, земеделски площи, къщи. Телевизионните камери не лъжиха за мащаба на бедствието? Не, в никакъв случай. А какво е положението тук в Шумен, в нашия регион? Сякаш той така малко избегна пика на наводненията, не пострада чак толкова, но в ежедневните бюлетини на полицията постоянно виждаме, че ваши колеги отводняват мазета, къщи, дворове. Това е действително така. Значи, нашата територия, бих казал, малко облагодетелствана, поради това, че ние нямаме толкова равнинни местности. Реките не са в дълбоко корито. Така че, нали, трудно се получава такъв мащабен разлив, който да наводни къщи и земеделски площи. Няколко са такива възловите опасни места на територията. Това е между Кълново, Янково и Бял бряг, там където се разлива най-много река Камчия. И в поречието до село Ханкрум, там където се събира с река Врана. Врана.
Точно така, когато се съберат двете реки, там става също голям разлив и залива и земеделски площи, залива и къщите, които са в началото на село Хан Крум. Голям проблем са подпочваните води. Да, знам, че постоянно хорите с помпи отводняват и дори тук в Шумен, в града, мазета, приземни помещения. Така е, но повече подпочвените води нанасят щети на хората, които са по селата, отколкото тук в града, поради проста причина, че там явно проблеми с канализацията и с отвеждането на подпочвените води има, а пък и не само това. Но там проблема е съвсем друг. Високите подпочвени води като цяло не би следвало да ги разглеждаме като едно бедствено положение. От тази гледна точка, че ако ние ходим и помпим, както сме ходили, както сме помпили подпочвени води от домовете на гражданите, ние допринасяме за тяхната безопасност, а по-зле. Ние извличаме свързващите елементи от основите на къщите и така те стават по-нестабилни, но хората това нещо не го разбират. Те си мислят, че като има вода, има проблем, като няма вода, няма проблем. Тоест, вие с водата извличате някакви инертни материали? Така става, да, така става, че хоросана или ако основата на къщата е по-стара и е строена с скал, водата, която нахлува отвън или извира отмива от земята, да, отмива свързващо вещество. И така къщата става нестабилна. Но, пак казвам, хората не го разбират. Хората си мислят, че водата трябва да се изпомпи. Добре, какво става в такъв случай? Нали, няколко пъти, да речем, отводнявате една къща, отводнявате. Обяснявате ли на хората, че... Обясняваме на хората, но трудно разбират. Някои разбират. Някои решават да се защитят по този начин дома, като се спре и се чака просто да спадне нивото на подпочвените води. Това е решението. Няма спасение, никакво спасение няма. Дори да помпим, денонощно да помпим от къщата, само отваряме дамарите, както казват старите хора, и водата започва да се стича точно в тази къща, в която се помпи. Тоест по-добре, ако имат такива подпочвани води, да се изчакат, да се изчакат естествено, да се изтикат. Да, естествено да се изтикат. А в по-дългосрочен план е по някакъв начин да се измисли някаква дренажна система, която да отвежда подпочваните води извън населеното място. Но това в селата, предполагам, го няма никъде. Ами, доколкото знам, в Салманово има една такава дренажна система, но тя по една или друга причина не работи ефективно и има къщи, които все още са под вода. А там ли от шуменските села, близките на Шумен села са най-големите проблеми, най-често стават? Ами, в интерес на истината, в Салманово има много високи подпочвени води и в Смядово. Там са двете най-критични точки? Да, да. За тази година най-много отводнявания имаме там. А може ли да кажем от началото на годината, примерно, чисто като данни, колко сигнала за отводняване сте получили, на колко сте се отзовали, или някаква съпоставка спрена година да направите, поне да си направим така... От началото на годината произшествията с сравнение с същия период на годината са се увеличили двойно. Интензивността на излизане миналата година е била около 2,54, тази година е около 6 на ден. До момента. Той е 6 пъти на ден, вашите екипи излизали? 6 пъти на ден наши екипи са излизали, за да гасят пожари, да отводняват, да действат при други критични ситуации. И това съответно е и повишаване на разходите на държавата. Да, но пък като има такива бедствия и аварии, няма как се каже, няма пари, няма да отидем да изгасим този пожар или да. Какво да. Значи, този коефициент 6 на ден е малко относителен, поради това, че в деня на възникване на събитието ние имаме по 40, 50, 60 излизания. Докато през другите дни намаляват на едно, на две, някой ден. Да, някакъв... Няма нищо, дето се казва, но това показва този коефициент. А като ви се струпат така повече събития, повече аварии в един ден, и налага ли се някой път да ги
така да ги подреждате по приоритет, поради липса било на екипи, на техника, едновременно обхванете всичко? Значи, във всеки един случай, когато възникнат ново происшествие, се подреждат по приоритет. Там, където има застрашени хора, действаме първо. Там, където има пожар, действаме първо. Там, където няма застрашени хора, а само имущество, се оставя малко на по-заден план. Искам да кажа и друго. Значи, ние не действаме само с екипите, които са на смяна, а при възникването на такава критична ситуация, ние си имаме план за събиране на свободния от дежурство състав, така се викат допълнително екипи, и в рамките на техниката, която разполагаме, ние си разпределяме така хората, че да можем да реагираме на възможно най-много сигнали. А колко екипа реално дежурят във всеки един момент? Значи, във всеки един момент ще ви кажа, в Шумен са два, в Нови пазар са един или два, в Каулиново един, Велики Преслав един, Смядово един и Върбица един. Но с оговорката, че при нужда се викат и допълнителни хора. То не е оговорка, това си е план за събиране, да, на свободния от дежурство. Да, такъв е принципа на работата. Той се привежда при възникване на всяка една критична ситуация, където има нужда от намеса на допълнителни сили и средства. Освен това, искам да кажа, че имаме и план за извикване на допълнителни сили и средства от съседни региони. Първо си помагаме ние, тук районните служби, които са на територията на областта, а ако не ни стигнат, искаме чрез главната дирекция пожарна безопасност и защита на населението помощ от други области. Това звено доброволци, което се създаде преди няколко месеца към общината, а вие взаимодействате ли си с него до момента? Има ли някакви общи, т.е. са случаи, в които да са ви помагали? Доброволните формирования са създадени с цел да подпомагат действията на звената за пожарна безопасност и защита на населението. На територията на област Шумен все още да чукне на дърво не се е наложило да викаме доброволните формирования да ни помагат. Тоест не е имало такова мащабно бедствие. Да, но в другите региони, в другите служби това се е налагало. Във Върбица се е налагало няколко пъти. Последно на четвърти, мисля, че имаше в Смядово, са помагали на колегите. Там, където имат водач пожарникар на дежурство и при възникване, примерно, да речем, на полски пожар на много голяма площ, винаги повечето хора са гаранция за по-бързото потушаване на пожара. Неизбежно, така лека по лека дойдохме до въпроса с кадровата обезпеченост на пожарната в Шумен и в областта, разбира се. Аз, доколкото видях, имате обявен конкурс за свободни места, пожарникари. Лесно ли се става пожарникар всъщност и колко всъщност не ви достигат, ари оттам да почнем в момента хора? Значи с тези хора, които ще се назначат в момента, щата ще се попълни на 100%. Но предварително искам да кажа, че както всички знаят, тече реформа в МВР и имаше няколко етапа, през които щата на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението беше редуциран, т.е. намален. А тези бройки, които в момента набираме и конкурса, който е обявен и тече в момента, е за освободени места от колеги, които са се пенсионирали или са напуснали по една или друга причина службата. Тоест, реално не взимате хора над бройката до момента, а просто попълвате свободни места. Попълваме свободни места, които са се получили от пенсионирани служители, да. И все пак стигат ли ви тези бройки, нали казвате, че са били редуцирани? И преди като сме говорили с вас, сте казвали, че нали, има на къде още да се назначават хора. Успявате ли да се оправите? Ами, в един пожар винаги не достига един човек. Така да го кажа. Винаги ще имаме нужда от хора. Но такава е политиката на държавата.
Как минава самото обучение, самият конкурс, тест за пожарникар? Лесно ли се става като цяло? Ами, не бих казал, че е трудно. Не бих казал, че е трудно за хора, които имат средна физическа подготовка, за да могат да изкарат теста по физическа подготовка, който е няма здравословни проблеми и са в добра кондиция. Изпита минава медицински преглед, физическа подготовка, той включва физическата подготовка преодоляване на двуметрово препятствие. Ние си му казваме стена по пожарникарски. Преминаване през града, носят са две тежести през градата и след това се финишира. Има и един стрес тест, изкачване до втория етаж с пожарникарска стълба. Там човека не трябва да показва каквото и да е било колебание, т.е. да няма страх от височина. След това се преминава изпит във Варна, в лабораторията, психоизпит и изпита по български език. Който е изпит по български език? Да, то е тест. Такъв. Каква връзка има български език, т.е. с доброто му познаване с пожарникарската дейност все пак? Ами, каква връзка? Връзката е следната, че доброто познаване на български език следва при обучението, защото след като са премени изпита, нали, има комисия по подбор, тия, които са преминали изпита, минават през комисията по подбор, там се избират най-добрите и се назначават съответно и след това отиват на обучение, което за пожарникаря е 6 месеца, за водача на специални автомобили е 3 месеца. Там човека учи нормативната база, с която е той. Ако няма минимално ниво, на познание, той няма как да я прилага тая нормативна база, която трябва да изучи. А самото обучение 6 месеца сякаш доста дълго ми се струва поне на мен. Ами ти го намалиха с 3 месеца, беше 9. А беше 9, сега е 6. Да. Ще успявате ли да си подготвят тези кадри за 6 месеца вместо за 9? Ми успяват, да. Тя така е редуцирана програмата, че се набляга повече на практическата подготовка. Нали? Защото, както знаете, получихме много нова техника в последните 3-4 години и тази техника трябва да се освоява, а пък съгласете се, един ЗИЛ от преди 30 години и един нов съвременен автомобил нямат почти нищо общо. Да, но съвременен автомобил, всичкото е компютъризирано, всичкото е електроника и трябват познания. А имате ли кандидати всъщност за тези 6 позиции? Така, има ли интерес към длъжността пожарника? До момента са около 100 човека кандидати. За 6 места? Да. Кога трябва да приключи конкурса? Мисля, че края на другата седмица. Не съм много сигурен. А има ли много, които... Не е конкурса, приемането на документи. Да, приемането на документи. А има ли, които така... Много ли от кандидатите отпадат на психотеста, на изпита по български, на всичките тестове там? Отсявката е доста сериозна. Сериозна е, да. И отпадат и... Отпадат, да. И накрая остават по 3-4 за едно място. Е, все пак, значи има и конкуренция, не е... Има, да, има конкуренция. Даже на един от конкурсите, не мога да се сетя дали миналата или по-миналата година беше, стана така, че кандидатите, които останаха, бяха по-малко от местата. Е, това е добре, поне от гледна точка на това, че който все пак мине цялата процедура, е годен наистина за тази така, работа. Да. Казахте преди малко за зиловете и за старата техника. Успяхте ли да пенсионирате всичко така от преди 30 години, което го ползвате? Ами, общо взето остана един автомобил, един ЗИЛ, който е в Смядово и един, който е в Каолиново. Всичко друго е нова техника? Всичко друго е нова техника, да. Получихме я по оперативна програма регионално развитие и по оперативна програма за гасене на горските пожари. А тези два ЗИЛа ще ви служат ли още или има ами планите в тяхната смяна? Те ще служат още малко и ще се подменят и те.
Дай Боже да се случи това по-скоро. Защото те са на предела на възможностите си, да бъдем честни. Да, вие преди време сте казвали колко често се чупят, колко е скъпа издръжката и поддръжката им. Дълно да ги пенсионирате и тях е само със съвременна техника. Да, да. Искам да си поговорим и за пожарите по стърнищата. Това е болният проблем на вашата служба. Всяка година едно и също. Постоянно като дойде лято, а и не само вашите пожарни хвърчат по нивите. Все казвате, предупреждавате хората да не палят. Те продължават да палят. Тази година как е? По-скоро бих казал, че хората, които се занимават с производство на земеделска продукция, някак с течение на годините успяхме да ги научим да не изгарят стърнищата. По-сложен е проблема началото на пролета и късната есен, когато започват да горят сухите треви. Явно с пролетното почистване хората решават, че на поляната сухата трева следва да се изгори, за да може да поникне свежа трева и евентуално да има паша за домашните животни. Но това води до една съществена опасност, която възниква в последствие, защото там горенето е неконтролируемо. Достига до домовете на хората, достига до горските масиви, а когато влезе в един горски масив, става страшно. Става голямата беля. Да, когато влезе в една къща, също става страшно. Добре, хората, това вие постоянно им повтаряте. Защо се случва така, че те продължават да го палят и да тая практика да не може да се спре? Ими, явно проявяват някаква степен на безотговорност. Не знам как да го нарека. Тази година има ли такива случаи много? Ами да, в момента, в който се вдигнат температурите, има 3 слънчеви дни и започваме да... Да гасите. Да гасим сухи треви. Едната страна отводняват и от другата гасите да, сухи треви. Да, така се получава. Което е абсурдно направо. Забелязва се и някакво увеличение на случаите с гръмнали газови бутилки или инциденти с газови бутилки. Това също така е доста сякаш плашеща статистика. Постоянно такива случаи се чуват. Наскоро пак имаше преди няколко седмици. Защо зачитават тези случаи? За съжаление, наблюдава се една такава тенденция на завишаване на произшествията от причинени от газови бутилки. Ами, според мен това е защото хора да търсят някаква алтернатива на електричеството или някаква алтернатива на отоплението на твърдо гориво. Повечето случаи, които са станали с газови бутилки, това са при използване на туристически газови бутилки. Бих казал, че тези произшествия възникват от това, че хората не спазват мерките за пожарна безопасност, които завода-производител е разписал при използването на тези. Те са много стари някои от тях. Ами, това е другата причина. Това, че са много стари, имат различни гумени уплътнения, които осигуряват изпускането на газ. Тези гумени уплътнения са в крановите на тези туристически бутилки и те би следвало редовно да се подменят, за да бъдат спокойни ползвателите им. И заради това се получават тези произшествия. Бих искал да кажа, че ако се усети миризма на пропан-бутан, тя е характерна с остра миризма на чесън, не трябва по никакъв начин да се светва лампа, да се използва открит огън. Първо трябва да се проветри, трябва да се изнесе уреда, който изпуска гъста на проветрило място и чак тогава да се прави каквото и да било в помещението. Абсолютно е забранено използването на газ пропан-бутан в мази и подземни помещения. Т.е. по-затворени, такива с по-малко достъп на въздух? Тези, които са под кота 0. Защото пропан-бутана е по-тежък от въздуха, той се наслоява в ниските части на помещенията. Няма откъде да
да излезе и той се остава там, докато изгори или гръмне. От думите ви да разбирам ли, че най-опасни са тези малките, мисля, че 5 литрови бяха червени бутилки туристически, които казвате. Да, те са различни, 5-7 литра. Да, но така наречените туристическите. Ами от статистиката, да, това излиза, че най-много инциденти стават с такива бутилки. А те подлежат ли на някакъв контрол? Знаем, примерно, тези големите, сините, мисля, че бяха, те са оборотни, нали, минават някаква проверка при зареждане, но тези малките, общо взето, всеки се грижи за неговата си. Те са общо достъпни и всеки се грижи за нейната безопасност. Няма случай, примерно, тези сините да стане инцидент. Не, имали сме и от сините сме имали инциденти, но просто казвам, че най-често се случва инцидента да бъде от малка туристическа бутилка. А какъв е животът им по принцип? Имате ли представа? Тоест да... На съдовите под налягане живота е 40 години. 40 години. След 40 години, дори да издържи изпитанията, съд под налягане трябва да се изхвърля. А къде може да се изхвърля? Това е метал. Да, всъщност може да се рециклира. Към края на разговора, нека да кажем и някакви по-така куриозни случаи с ваше участие. Нали, гледаме по новини и в интернет, спасяват се животни от дървета, спасяват се от кладенци животни и ред такива. Имате ли във вашата практика, случва ли се от време на време така нещо, което да си коментирате? Имали сме и такива случаи. Даже сещам, преди 10-на години варихме една сърна от един заблатен язовир. Беше отшла да пие вода и беше потънала. Даже само главата и се виждаше. Ти колегите дори бяха направили снимки от спасителната акция, да нарека. Но успяхме да я спасим. Как не са изяли тая сърна? Са ви се обадили на вас то малко? Ами, обариха не са, че е потънало животното, а не че... Наскоро гледах във Варна. Мисля, че някаква котка от висока топола сваляха. Вие такива имате ли случаи? Ами, обаждали ли са се и за такива случаи? Не сме сваляли от дърво котка. Ходили сме в повечето случаи, като отидем, котката или е слязла сама, или не е била много нависоко. Нали? Но показаха по телевизията в София случай, в който вместо да спасят животното, то скочи от върха на тополата и се потруши. Да, мисля, че за същия ставаше въпрос. Така че... не бих казал, че като отидем с стълбата и се качим до животното, ние ще успеем да го спасим. Всяко животно си реагира по собствен начин. То реагира на неговите собственици и е привързано към собствениците, не е привързано към пожарникарите. Във всеки един случай животното би реагирало според мен по този начин, по който реагира, когато се опитаха да го спасят. Защото то не знае година, за какво се качва човека там. Да, по него. Една година бяхме ходили в Дивдядово да спасяваме един щъркел. Да, беше в много лошо здравословно състояние на покрива на старата баня. Реагира по същия начин. Ние успяхме, качихме се, стигнахме до гнездото и животното в момента, в който наведя, с последните си сили скочи и добре, че падна долу в една лиха с пипери, с домати, та не успя да си отрепи. Да, на меко е паднало. Да. Какво може да се каже за фалшивите сигнали? Знаем, че до институциите, които отговарят за спешни сигнали, доста често се подават фалшиви повиквания. Има ли при вас такива случаи чести? С създаването на единния телефонен номер за спешни повиквания 112 и с обособяването на съответните центрове за приемане на спешните повиквания, до голяма степен се филтрираха тези, да речем, нерегламентирани обаждания по спешните телефони. Колегите от Център 112 Варна, понеже той не обслужва нас, до голяма степен ги филтрират. Но все още остават и аз бих казал не толкова фалшиви, колкото добронамерен лъжлив сигнал. Имали сме случаи, в който не информират за възникнал пожар някъде, нали, отиваме, а то се е случило, че или от блясъци от слънцето, или пък сутринта една такава лека мъгла и умара в гората. Но
по-добре да отидем да няма нищо, отколкото да, да ни се обарят. Да, някой е видял нещо, но, но поне пък от добронамереност. Да, проявил, проявил своята гражданска същност. Дано, и отговорност. Дано хората да имат все по-така добро чувство да, да се обаждат, да, като трябва, а не да обръщат глава, примерно както са за тези казани, горящите през зимата особено. С някой път, доста време си гори преди някой да се обади на пожарната, за жалост. Действително много казани се изгориха и тази година. Не знам защо хората си изхвърлят в горим казан отпадъците от печката. Понеже не им пука, може би, защото обществено, обществена собственост и не им пука. Но то пък този сезон свърши вече, така или иначе. Да, този сезон свърши, във връзка с това искам да кажа, че тази зима отново реагирахме на много пожари в комини. Наближава пролетно-летния сезон, когато е времето да бъдат почистени комините и хората, ако искат да бъдат спокойни за следващия отоплителен сезон, е редно да обърнат и малко внимание на комините си. Добре, с този призив на господин Колев приключваме разговора. Както чухте, почиствайте си комините, за да сте спокойни през следващата зима, да не, да не се налага той или негови колеги да посещават вашия дом в кръга на шегата, разбира се. Това беше разговор с господин Колев. След кратка реклама продължаваме предаването с вторите ни събеседници тази вечер, актрисите Стефания Лечева и Миглена Стоева.